Здравейте, деца! Аз се казвам Мария Ковачева и днес ще бъда вашият преподавател. Хайде заедно да си припомним какво научихме по музика през тази учебна година. Нека отворим учебниците на страница 98 и 99 и да преговорим заедно. Припомнете си какво е химн. Точно така. Химнът е тържествена песен, посветена на личност или събитие с общо национално значение. Тема от кое произведение е в основата на химна на Европа? Правилно, 9-та симфония от Лудвиг ван Бетовен. Кои от изброените имена са на първи български композитори? Точно така. Емануил Манолов, Никола Танасов, Добри Христов и Панайот Пипков. Кой вид музика преобладава в творчеството на първите български композитори? Правилно, детски и хорови песни. Открийте грешките в схемата. Първия пример, освен че не са достатъчно изписаните осмини, са неправилно подредени. Трябва да изглеждат ето така. Във втория пример, отново имаме сходни грешки. Той трябва да изглежда ето така. В примери 3 и 4 имаме осминки в повече. Те трябва да изглеждат ето така. Припомнете си основните групи музикални инструменти. Кои имена на български поп-изпълнители знаете? Избройте песни от техния репертуар. Избройте авторски и народни песни от изучените през тази учебна година. С какво е необходимо да е оборудван компютъра ви за възпроизвеждане и запис на звук? Отлично! Музиката от кои фолклорни области ви харесва най-много? Супер! А сега нека продължим нататък. Каква е песента «Бела съм бела юначе»? Бензме е зурна или има определена пулсация? От коя фолклорна област е? Точно така, тя е безмензурна и е от родопска фолклорна област. С коледуване, кокерски игри или лазаруване свързвате следния текст. Къде пътя пътувахме, кални друми претъпкахме, смилни китки изкривихме, дрян криваци поломих. Та дойдохме в срединощи, в срединощи в полунощи и се спряхме в равни двори на тос наш стар старея. Точно така. С коледуване свързваме този текст. Какви оркестри разпознавате в примерите? Слушайте внимателно. Право на вас! Това е духов оркестър. Точно така. Това е струнен. Браво, това е симфоничен оркестър. Последният е народен оркестър. Какви видове хорове познавате? Да. Детски, женски, мъжки и смесен. И сега стигнахме до нещо малко по-сложно.
Коя схема съответства на рондо формата? Точно така, втората. А кой от принципите повторение или контраст се наблюдава между темата и епизодите? Правилно, контраст. Сега ще чуем откъс от две изпълнения на песента Калиманко Денко. Кое от тях звучи автентично според вас? И сега вторият пример. Точно така. Първият пример, който чухме, е автентичното изпълнение на песента Калиманко Денко. А по какво се ориентирахте? Точно така. Автентична е, защото се пее акапелно, т.е. без съпровод на музика. Бяхте невероятни деца. Надявам се да сте успяли да си припомните всичко. Довиждане!